Роутро, Рим, хора. Това е Рим, сутринта на улицата няма никого. Ама тази вечер беше пълно. Тук като цяло всичко е пълно с ремонти. И тук ремонтите са по-яки от България, защото ако можете да забележите, не е всичко да се виждам и има едни като платове, които закриват и накрая на строежът това ще стане, каквото е на плата. Така че хора, като цяло това беше от моят поздрав към Рим сутринта. Така хора, сега ще почвам да си мия зъбите. Това ми е четката за зъби, която е електрическа. И това ми е пастата, която е комплект с четката. Да. Чайте, че така малко мокро вчера, като се къпах, отлоцах всичко. Така, сега започваме да си мием зъбите. Само това ще бъде около 4 минути. Четката го засичам. За да мога хубаво и качествено да си измия зъбите. Не че правя реклама на четката, обаче наистина е доста хубаво. Даже не знам каква марка е. На Philips е. Sonicare. Първи път го чувам това, ама... Така. И също хора, ако не бяхте забелязали, ето тук свети сега в момента, това е за сутрин, за леко. Тук, като го цъкна пак, е за вечер, за твърдо. Но сега ще сме на сутрин, на леко. Между другото се усеща как ми маха на растията. Зъбите. Аз лъжим, че продължи се мия и като цяло доста се грижа за личната си хигиена. Казах се чуте, защото доста дълго време нямаше клипове. Това беше защото бях на лагер, а върху там не можех да качвам видеоклипове, защото не взеха телефоните. Много малко. Така хора, почти съм готов. Между другото, аз доста обичам да се къпя, така да кой не. Да се чист, да се вода, да се свет. Защото след като се изкъпваш, си вода, чист и свеж, малко вкусна, защото има 1 тон паста за зъби в устата, разбира се. Да, беше сложно. Ох, чакайте, че топката е това и смета, почвам да кашлям. Хора, между другото, ако сте яли доста шоколад и искате хубаво да си изплакнете устата, чакайте да... Извинете хора, че спрях записа, просто трябваше да го подправя без да натиснах бутона за изгасяне на запис.
Един момент само сложи това зад телефона да го пази. Ето така. Значи вижте сега. Трябва да усетите как водата ви минава ето тук, защото тук най-много мърсотия се събирам. А след това, понеже остави мърсотия отвътре, взимате това, не така, че ми влезе в гърлото. Обаче този път пресусните, разбираш ли? Пресусните, за да хем от тук да се махне, хем пак да не минава през зъбите. След това се жаборете както си искате, аз просто това ви го давам като съвет. Един момент. Така хора, измих си зъбите и сега ще се преоблека и отивам право на закуска. Така хора, вече отново съм с нов аутфит и както вчера ви казах късно вечерта, 12 часа. Нов късмет, нови сили и нов аутфит и нов ден, разбира се. Не ви казах това за аутфита. Нека пак да ми оцените аутфита от 1 до 10. Така, спотник съм, защото навънка е адска жега. В момента тук в Рим е просто нетърпима жега. През нощта е 20 градуса, през деня е 40 градуса. Нямате си на представа какво е тук. Затова съм спотник с къси гащи, които малко материята им е като на дънки. Да, но както и ден. И като цяло това е. Отново ще си обуя тези обувки, защото много ме кефят и са ми много удобни. И да, отново, пак казвам, ще се видим на закуска. Хора, понеже нямах огромен избор, реших да си взема една препечена филийка. Един топус, който трябва да се води хляб. Едно яйце за белене, защото другите бяха много гадни. Салами. Това тук, ако се чуете какво е, това са картофи и как се казваше, и кремвирши. И като цяло това ми е сутрешната закуска за днес. Както правят италианците, перфекто. Значи хора, сложиха ми нож и лъжица. Каква е логиката да ми сложиш нож и лъжица, след като няма да има вилица, а пък половината неща се ядат с вилица тук? Хора, сега отново сме на път към онзи доста широк площад. И да, ако питате, да, нагласих си багажът за тръгване. Ще се видим в площадът. Така хора, тук ще разбрах една толкова ужасна новина, че просто не ми се вярва. Значи тръгваме 9 часа от хотела, вечерта 9 часа, 11 часа ни е полета. Влизам в България 1 часа и съм вкъщи 4 часа, така че очаквайте доста по-късно, да може би на следващия ден да пусна видеята, пък аз ще се прибера във вторник, накратко, най-вероятно сряда ще ги пусна. Така хора, сега ще се връщаме от площадът, ще ходим до хотела, още малко ще се разходим, след това се прибираме, чакаме до 9 часа, днес ще правим там, ще обядваме, ще ходим пак на разходка, чакаме до 9 часа, след това отиваме на летището и от самолета ще има още видеа. Хора, сега тъкмо излязохме от хотелът и отиваме отново на онзи същият ресторант, на който бяхме вчера, защото там като цяло храната е вкусна, обаче този бургер наистина ме изуми. Така че днес ще се постара да си поръчам нещо друго, не бургер, може пица, не съм сигурен. И ще се видим чак при ресторантът, когато пристигна. Хора, вече пристигнахме в ресторантът и сега отново ще видя какво ще си поръчам и ще ви го покажа.
Хора, вече се нахраних и сега ще отидем до най-вероятно някакво заведение, за да похапнем десерти, разбира се, защото без сладко един човек не може, нали трябва да има кръвна захар. Хора, понеже за абсолютно първи път виждам калцоне, отначало си помислих, че съм на пранк, нали, и са ми донесли просто някаква филия, обаче това се оказало пица, калцоне. Много интересно. Сега пристигнахме до едно барче, където, както ви казах, ще похапнем десерт, защото, нали, ядем се. Както можете да видите пред вас, вече се нахраних и се напих. Да. И сега следва една разходка и оттам още ще качваме. Хора, както виждате, нали, не качвах от разходката, защото нямаше такава. След това си починах и сега съм с нови сили и ще отиваме на ресторант нали, по принцип в момента не е вечера, не знам дали ще вечеряме или ще е след обядване, не знам. Но да, като цяло сега отивам на там и може би, не казвам, че ще ви покажа, може би ще ви покажа какво съм ял. Хора, това са най-вкусните спагети, които някога съм пробвал. Хора, сега отивам до хотела малко да релоудна, да почина, да рефрешна сили. И след това в 8:30, накратко след час и 20 минути, тръгваме към летището и оттам ще качвам още видеа, а пък в самолета най-вече. Така, хора, сега вече отново съм на... Сега вече, както ви казах, релоудвам си, рефрешвам и ще се почина, докато чакам да стане време да ни взима трансферът за летището. И оттам ще има още клипове, даже може и от трансфера да има. Не се знае. Така, хора, сега както можете да видите, вече съм в трансферът, който ще ни кара към летището, разбира се. И сега ще ви покажа гледки от него. Така, хора, от тук се виждат, както вчера ви казах, това е една улица пълна с ресторанти. Тук е един ресторант, там втори, тук трети, тук четвърти, там напред е пък магазини. Вижте тук даже, тук още има магазин, ресторант, автомат за храна и за пари. Тук мисля, че имаше и аптека. Да, ето е аптеката, от тук бяхме минали вчера и ви показах аптеката и магазина. От тук сега ще се върна, когато отидем на главния път, защото там има по-хубави неща, разбира се. Както виждате, тук има строеж и там пишеше да не се доближаваш доста до строежа. Тук има още магазини. Тук ресторанти. Там отпред един ресторант, дето вие не можете да го видите, ама тук има към 30 магазина. Тук влизаме в уличка с малко магазини. Има и такива. С малко магазини, или малко ресторанти, или въобще без нищо. Както е тази, нали. Имаше само един-два магазина, а пак тази вече е пълна с магазини. А тази има малко магазинчета. И да. Между другото, в Рим улиците са доста тесни, когато един човек яде навън, и понеже са много тесни, колата минава хипер близко до него, в смисъл, това е човека, това е колата, тя минава от тук. И така че много внимавайте, когато искате да идвате в Рим, защото може да ви блъсне някоя кола. Тук няма да снимам улиците, защото ще трябва да се занимавам да цензурирам 120 коли, така че просто
ще видя улици, в които няма коли, тогава ще снимам. Хора, това тук мисля, че е някакъв вид кметство в Италия, в Рим. Не знам. Не знам за Италия, за това. Не знам кое е кметство, кое е община, кое е мол, кое какво е, така че да. Това се води една от красотите на Рим. Тук има още една. Малко се клати, защото и аз не знам защо. Това мисля, че е Вила Боргезе. Не съм сигурен какво е. Защото много ми прилича на Вила Боргезе. Да, Вила Боргезе. А тук пак има някакъв ремонт, обаче тук не им е стигнал бюджета да сложат плат. Там има... там е продължението на Вила Боргезе. Там. Хора, както можете да видите, стигнахме до летището и сега ще влизаме в самолета, откъдето очаквайте още видеа, даже може и вътре от летището. Хора, както сега можете да видите, съм в летището и едва се ориентирам по къде, на къде, какво да правя и на къде да тръгнаш, защото ако сте пътували с самолет, знаете колко е объркващо това гадно летище. На някъде пише един знак за да си оставяш куфарите. Що тук няма опашка, де? Ама тук няма опашка, бе. В перфектното време сме дошли направо. Няма абсолютно никаква опашка. И на всичкото отгоре всичко работи. Само половината хора ги няма. Има само 2 работещи. Нали, да, разбира се. Хора сега ще интегрират багажи, ще ходим за такси и след това отиваме в самолетът. Накратко след 2-3 часа отиваме в самолета, защото трябва да чакаме да пристигне и чак след това да влизаме в него. Казало се, че имаме твърде много време и ще бъде най-добре първо да отидем за таксите. Не знам какво става от София, не че живея в София, просто там има летище, както знаете, и там ходим, защото ни е най-близко. И от София до тук пак нямаше грам опашки, минахме много бързо и тук пак същото. И тук даже пак няма опашки, обаче не мога да снимам, защото сигурно ще ме обвинят, че трябва да цензурирам нещо. Така, хора, вече снимам да снимам в летището, защото ще ми падне батерията, а пък на телефона ми има един етикет, който ще трябва да сканирам всичко, че да мина, затова няма да снимам в летище, чак в самолета ще снимам, където телефонът ми ще бъде зареден, разбира се. Хора, вече тръгваме към... започнаха да ми пускат и съм се заредил телефонът. Заредил го, защото вече искам вече да почвам да качвам, разбира се. Така, нали? То тук е имало друга врата. Вижте. Така. Както и да е. Значи сега сме на опашката и ще ни пуснат след 5 минути. Сигурно след 10 минути вече сме в самолетът, където още ще качвам. И хора, между само да ви кажа, в момента е 11 часа сигурно, горе-долу. В момента е горе-долу 11 часа. 11 без нещо, най-малко. Така, хора. Сега, както виждате, влизаме в един тунел, където куфарът ми ще се засили и ще тръгна с 300 надолу. И тъкмо сега буквално се качваме, в самолета. Че съм мали. Така, хора, сега минаваме от друг тунел, от който вече наистина сме в самолетът.
Ей, там напред е самолета, обаче не мога да ви го покажа, защото има твърде много хора. Хора, както вече можете да видите, сме в самолетът. Дай Боже, нищо да не се случи през този полет. Така нищо лошо. Добрите неща се случват колкото си искат. И сега ще ви покажа как самолетът излита. Хора, пристигнах успешно дома и в момента е 5 часа сутринта. Да. И това беше от моят влог подарък от Рим. Така че ще се пробвам да намеря за картина на клипа, ще се пробвам да намеря някоя подаръчна кутия и ще напиша отгоре от Рим, може би. Ще видя. Сега това беше от моят подарък от Рим. И да, чао хора, до следващия път.